След повече от 10 години стабилност в банковата сфера, през 2014 финансовата криза в Гърция засегна и нашия пазар. Хората възприемаха Алфа Банк като гръцка банка и съответно и нямаха доверие. Трябваше да намерим начин да я представим като локална и стабилна институция с отговорно отношение към българските ценности. Българинът има особено отношение към дома си, а и към сградите като цяло. Почти всеки град има свой символ, своя емблематична сграда, извор на гордост и национална идентичност. Решихме да използваме този символ за стабилност. Започнахме конкурса "Емблематичните сгради на България". Ожесточена битка за първото място в конкурса за емблематична сграда на България. Целта е популяризирането на значими, реставрирани през последните години обекти. Повече за инициативата разказва Живко Константинов. Селекцията от 12 сгради от Габрово, Трявна, Русе, Велико Търново, село Белчин, Варна, Пловдив и София се надпреварват за голямата награда. Едни от най-харесваните, най-обичани, най-разпознаваеми български сгради, това всъщност са реновирани или реставрирани паметници на културата. За архитектурното ни наследство можем да гласуваме на сайта emblematичnitesгради.com. А пък, ако ви се пътува, направете го сега. Може да отидете до 12 паметника на културата от цялата страна, само с един поглед на сайта emblematичnitesгради.com. Изписва се така, както го чувате, разбира се, на латиница. Проектът има специално мобилно приложение, което означава, че може да пътувате, докато пътувате. Всяка сграда имаше собствен профил, който включваше олекотен за мобилни устройства 3D модел. Профилът се отваря след сканиране на Augmented Reality код. За всяка сграда имаше и по 3 неочаквани любопитни факта. Приложението беше свалено близо 1000 пъти, а около 52 000 души посетиха сайта, прекарвайки средно по 2 минути и 22 секунди.